Как протича едно логопедично обследване? Коя бланка да следваме? А всичко необходимо ли съдържа тя? Дали няма да пропусна нещо? Какво да проследя с повишено внимание? Всъщност това са само част от въпросите, които всеки логопед поне веднъж си е задавал. Ако все още и ти като специалист продължаваш да си ги задаваш, то отговорите им може да намериш в моето онлайн обучение, което ще се проведе на 20 януари онлайн от 9 часа в платформата Zoom, а темата ще бъде именно логопедично обследване. Как да го проведем и къде да следим с повишено внимание. Присъствените места се изчерпаха, но все още има начин да се здобиете с обучението, а именно като се възползвате от услугата да го получите на запис. Сертификат ще има за всеки участник, без значение дали се е възползвал от запис или е присъствал в самото обучение. Ако искате да се запишете и да се здобиете с запис от обучението, просто ми оставете коментар под това видео "Участвам" и аз ще се свържа с вас. 20 януари, тази събота, начален час 9:00. За мен ще бъде удоволствие да бъда ваш обучител.